както винаги, ние сме Бокуците на ефира, сезон 2. Ние сме в най-студеното време. Има мъгла. Има малко мъгла и пак сме в 125-то, Боян Пенев. Ще разпитваме учениците от 6 клас. Да започнем. Здравейте, господин! Ние сме от Бокуците на ефира. Какво ще кажете за училището? Как се справяте вие? Има луди хора на този свят. Има ли? Има луди хора на този свят като тая. Както виждаме, има луди хора. Талибани? Сега ще разпитаме други хора. Има талибани. Извинете, град. Моля ви, господин Панеш, може ли един автограф? Моля ви се. Добре, ще получи. Но сега да разпитаме другите. По-нормални. Предлагам на там. Извинете, господине. Кашапката вие. Какво ще кажете за даската? Бати си, ваняшката пуска. Значи ония контейнера и там се запали и не изгоря цялото даска. Виждате ли, трябва да се изгори. Защо? Що се служа? Нищо! Бъде чака ще ви. Само всички оставя! Силно това ми изкарта доста податка. Добре, сега да видим някое момиче. Сири ги вечерам за иска. Ей, този там с синята буза ми пречи на педала. Хъм да го питаме. Сега трябва да попитаме някой, който разбира от сили и е глуп. Да. Да разберем това. След малко. Сега. Здравейте, господине. Господине, как се казвате? Да. Ами не знам. Кажете ли не? Добре. Как харесва ли ви това училище и ще го зрим? Разбираме. Тази толкова нещо ви пръчи. Кой клас? Ще отмръдне малко, може. Не! Много сте висок, господине. На колко години сте? На една. Много сте възмирателен. Сега да видим, тук има нещо сплешно. Ту, I know. Добре, стига си бахме. Ето това године, обстановките на най-стъпото училище. Вижте ли? Курвата. Знаете тази дума в първи клас. Да попитаме сега някой ми. Ръкава ми се дигна. Шиба майката на тази топка! Майката на тази топка! Госпожо! Знаете? Ние сме в Бокуците на ефира. Аз няма да се гледам. Наживо ли? Добре, искаме да ви зададем един въпрос. Как са госпожите и харесвате ли това училище? Чашпите? Ами! Някой да отговори! Дива, не бивай! Имаме очевидци тук. Какво, господине, вие какво правите тук? Я се махнете. Харесват ли госпожите като... Ами някой, да. Някой, да. Вие клас сте? 13. На колко години? 218. Добре. Значи сега ще питаме онези двама. Виждаме, че тук има господин с микрофон. Сега, стоп насилието! Стоп! Харесвате ли ви господин? Какъв сте по порода? Българин. Това училище, добре ли се справяте да се местили от друго училище? От кое? Това училище сега харесва ли ви, добре ли? Как ще се служите? Добре, не зле. Само това ли може да кажете? Да. Значи това бяхме ние от Бокуците на ефира. Първа част. Гледайте продължение.